Повода за днешната ни, в буквалния смисъл на думата, извънредна пресконференция не е един, всъщност поводите са два. Ще започна с този, който вълнува цялата държава, а именно вчерашното известие, което дойде от руската фирма Газпром, че от днес доставката на газ за България ще бъде прекратена, защото България просто не е изпълнила необходимите поставени от руската страна условия, за да се разплаща в рубли. Ако снощи имаше все пак някакъв първоначален смут относно това, че крайна сметка България действа в някакъв пореден синхрон с своите евроатлантически, европейски и прочие партньори, днес смута вече прерасна в недоумение, защото се оказва, че България май е единствената държава в Европейския съюз, която е отказала да плаща в рубли. Вчера стана ясно, че Полша също, имайки предвид своите дълбоки русофобски настроения и корени, които между другото при нея са абсолютно исторически обосновани, също е отказала да плаща в рубли, но днес поляците в крайна сметка са направили това, което изискват руснаците от тях. Оказва се, че България на този етап остава единствената държава, която отказва да плаща в рубли и съответно да получава руски газ на условията, които са поставени от отсрещната страна. В тази връзка искам да ви припомня една история, която е от преди 70 години, когато в края на 40-те, началото на 50-те години, България къса дипломатическите си отношения с Съединените американски щати. Единствената комунистическа държава, която го прави, Съветския съюз не си позволява да го направи това нещо, нито някой друг от неговите сателити, България го прави, естествено, под съветска диктовка с идеята да се види как биха реагирали американците в този случай на тази откровена дипломатическа провокация. 10 години ние нямаме отношения никакви с Съединените американски щати, тъй като сме скъсали взаимоотношенията си. Възстановяват се впоследствие, но точката на замръзване е достигната и не се подобрява до 1989 година. Очевидно е, че сега също се случва, само че с обратен знак. Българското правителство е доказало своята категорична не самостоятелност и точно поради тази причина решенията, които то взема, не са негови, а са чужди. Решения, които са продиктувани пряко от Американското посолство. Поради тази причина очевидно е, че в момента България за пореден път е опитен полигон в големия конфликт между Съединените щати и Русия. И ако доскоро Украина беше единствената държава, където си мереха влиянията, двете велики сили, в момента очевидно България се присъединява към тази не много радостна компания. Ние многократно предупреждавахме още на 24 февруари, когато избухна войната в Украина и веднага след това, че ще има щети, ще има последици, че неразумното поведение и говорене на България ще доведе до необратими, тежки икономически последици за нашата страна, за българските граждани, за предприемачите, работниците, за всеки един от нас. Питахме кой ще понесе политическата отговорност за тези щети и също така питахме кой ще плати щетите в крайна сметка. Министър-председателя, някой от неговите коалиционни партньори или някой от нашите външно-политически партньори в кавички съюзници. Отговор не получихме и до сега. Искам да ви кажа, между другото, че това, което се случва с Газпром и отказа на България, е всъщност за пореден път първото подобно проявление в Европейския съюз. Ние бяхме първата държава в Европейския съюз, която затвори въздушното си пространство заедно с Чехия, но го направихме по едно и също време. Ние бяхме и първата държава в Европейския съюз, която затвори пристанищата си за руските кораби, като знак на благодарност само няколко дни след като българските моряци бяха освободени благодарение на руската страна и нейните партньори в Украина. Очевидно е, че тези провокации от страна на България към Русия ще продължават, но нека да разделим нещата. Тук не говорим за провокации от страна на България. Тук говорим за провокации от страна на българските марионетки, наричащи себе си правителство и Министерски съвет. Те отдавна доказаха, че са марионетен съвет. Това е една американска пета колона, която управлява държавата ни. Ето защо ние от Възраждане заявяваме, че тази форма на българска държава, тази настояща българска държавност фалира, тя приключи. Тя в момента агонизира. Тя фалира икономически, тя фалира идейно, морално, административно, управленски, държавнически, както искате го наречете. И този процес е закономерен завършек на една 32 годишна, управлявана отвън, целенасочено и методично, планомерно провеждана кампания за обезличаване на българската държавност и за унищожаване на носителя на българската държавност, именно българската народност. Както добре знаете, благодарение на безпрецедентната демографска катастрофа в нашата държава, ние намаляхме с една трета за 30 години. Нещо, което е абсолютен исторически прецедент. Никога не се е случило до сега в световната история. Най-отговорно ви го заявявам. Никога. Няма такъв случай в световната история.
без война, без загуба на територия, без някаква грандиозна чумна епидемия или каквото и да било друго, без природен катаклизъм. Такова нещо в човешката история до сега не се е случвало. Но с нас се случва и продължава се случва. Ето защо ние призоваваме това вредно, антибългарско, некадърно, некомпетентно, импотентно правителство да подаде незабавна оставка, за да отидем на избори не просто като на избори, а като на референдум за бъдещето на България. Референдум, на който българските граждани ясно и категорично за първи път да имат възможността да избират между алтернатива за независимост, свобода и самостоятелност на българската държава и за възстановяването на българската държава като такава, каквато са искали нашите предшественици, и всички останали парламентарни партии, както и ново появяващи се такива проекти, поредните ГМО продукти на Американското посолство, чиято цел е България да бъде продължавана, да бъде продължавано държанието ни в състояние на пълно покорство, докато не бъдем унищожени като народ и като държава. Ето защо ние имаме нужда не от избори, реално от референдум. Защото с вчерашния акт стана за пореден път пределно ясно, че нашата държава не се управлява от нас. Тя се управлява от неадекватни хора, поставени като марионетки. След малко ще дам думата на заместник-председателя на Възраждане на Народното събрание Цончо Ганев, който да каже още в началото на тази криза, когато беше поставен от него въпроса в Народното събрание по отношение на алтернативите за доставяне на газ и по отношение на наличието на газ в нашите хранилища, нашето хранилище, всъщност то е едно само, да ви каже той тогава какви бяха отговорите, за да видите каква е лъжата всъщност, която в момента на нас ни обясняват, защото има огромна разлика между това сега, което ни говорят, и това, което обясняваха преди 2 месеца и половина. Но преди да продължим по темата, искам да кажа още нещо, за което всъщност апелирам към вас в момента, защото това е наистина много сериозен проблем. Както разбрах, очевидно е, че вашите колеги в централните медии не са го отразили. Дано през вас да стане все пак чудото. Тук е момента да ви благодаря на вас специално, защото предния път, когато направихме пресконференция тук във Варна, благодарение на вас и на това, което вие разгласихте с съпругите на моряците и техните близки, българската държава най-накрая се задейства, и ако нещо миниатюрно беше свършено, то беше свършено до голяма степен благодарение на вас. Така че искам още веднъж да ви благодаря от свое име, защото наистина това, което успяхте да направите, е доста повече от това, което направиха българските управляващи. Сега конкретно последващия въпрос. От няколко дни в Френска, в болницата, в една от болниците в Париж, Жан Вердие се казва болницата, е настанена българската гражданка Златка Стоянова, която има сериозни здравословни проблеми. От известно време се лекува във Франция. Междувременно, тъй като е бременна, идва време да роди, ражда. Болницата я задържа обаче, защото нейният мъж, тя доколкото знаем не е женена, но да кажем бащата на нейното дете, партньора й, е задържан в момента в България и поради тази причина не може да дойде във Франция. Той изпраща необходимите документи, за да бъде детето признато, за да стане ясно, че има двама родители, освен майката, разбира се, и бащата. Френските власти отказват да ги признаят. И започват процедура първо по задържането на родилката, не я изписват от болницата, на сила я държат, и второ по отнемането на детето. Златка Стоянова прави опити да се свържи с българското посолство за първи път на 22 март. Искам да ви отбележа, че това е преди около месец и повече. Отговор от там не последва никакъв. След което с напредване на ситуацията, тя започва да търси най-различни видове други контакти, стига до Цветозара Тронвил, която е наша активистка в Париж и член на нашата организация в Франция. Цветозара Тронвил организира веднага българи, които живеят във Франция постоянно, които отиват и започват буквално да дежурят пред нейната стая, за да не допуснат полицаите и социалните да изведат детето. Защото на майката е казано директно, че тя трябва да остави детето, да отиде в приемно семейство и то ще й бъде отнето. Какви са мотивите, ние не знаем на френските власти. По-важното е друго. В крайна сметка, след като разбрахме за случващото се, вчера ангажирахме лично министърката на външните работи. Междувременно българското посолство продължава да не отговаря на случая. По никакъв начин. Цветозара Тронвил звъни, търси контакт, никой не обръща внимание. Вчера късния следобед се свързахме с министърката на външните работи Генчовска. Тя по ангажимента, човек, който се свърза от нас, беше заместник-председателя на групата на комисията по външна политика Ангел Георгиев. Ангел Георгиев говори с Генчовска, тя казва, че ще поеме ангажимент, оправдава се с това, че хората, които са в посолството там, много-много не слушат, така да се каже. И това не е първи подобен казус. Въобще не е първи подобен казус. Но поема ангажимента веднага да бъдат изпратени хора там на място. Генчовска си изпълнява думата,
удържа си на думата, изпълнява си обещанието и снощи отиват българския консул заедно с още представители на посолството, които успяват да предотвратят на места на полицията снощи. Само че днес, след като вече става ясно, че българската държава все пак ще се намеси, в 10 часа детето е отнето от майката, на която междувременно ни дават даже и да го кърми, и в 10 часа е изведено през задния вход на болница, тъй като отпред има събрани българи, които не искат да, които са се събрали там, за да не допускат това нещо да се случи. Българският консул търси контакт с управителя на болницата, с юрисконсулта на болницата, всички му отказва среща, като казва, че са в отпуск. Странно защо? Очевидно е, че тук става въпрос за някаква схема. Ние подозираме най-вероятно, че става въпрос за следното нещо. Здраво бяло дете, момче. Между другото, детето е записано, въпреки че бащата изпраща документи, които да удостоверя, че той го признава, записано е с фамилията на майката в женски род. Записан е като Пламен Стоянова. Което сега ще създаде много сериозни проблеми, защото сещате се, че това е изключително сериозен проблем от тук насетне за легализирането на неговите документи като български граждан. А той е български граждан, двамата му родители са български граждани. Но едно здраво бяло дете, момче, се ражда в френска болница от самотна майка според френските власти, която има някакви очевидно здравни проблеми и те се възползват от това, за да могат да го отнемат и след това да го дадат най-вероятно за осиновяване. Ние настояваме още днес и сега ще говорим буквално като свършим тази пресконференция с Генчовска отново, българският външен министър да привика френския посланник. Макар че Генчовска е в Испания в момента, но така или иначе ще говорим с нея. Ще искаме да се привика френския посланник, ще искаме моментално детето да бъде освободено, защото то в момента е отвлечено от френските власти. Говорим буквално за отвличане. Нашите европейски, евроатлантически партньори, толкова загрижени за нас, че просто даже не искат децата да ни оставят да ги отглеждаме. Ние трябва да ги отглеждат, те очевидно са по-добри родители от нас. Какъв е обаче най-големият проблем от всичко това, което казваме до момента? Наблюдаваме тотален разпад на държавността, тотален разпад във всяко едно отношение. Разпад, който е физически видим дори. Дори нашите собствени партньори не се съобразяват с нас. Ако приемем, че са ни партньори, разбира се, те са ни господари. Всички ние го знаем. Това нещо много ясно и категорично. На българския консул, официален дипломатически представител на нашата република в Париж, някакви треторазрядни френски чиновници отказват да се срещнат с него. И виждайки какво се случва, буквално отвличат детето. Буквално го отвличат, въпреки че от снощи насетне ангажирана вече и българска държава официално, макар и късно, но вече ангажирана. Същевременно виждаме как важни решения за бъдещето на България, като примерно да кажем достъпа до енергоносители, се решават не в българския министерски съвет, решават се в американското посолство. За този разпад на държавността ние предупреждаваме от години. От няколко месеца, откакто сме в Народното събрание, чуваемостта се повиши. Съответно и одобряемостта на позицията на Възраждане също. Към настоящия момент разпределението на политическите сили в парламента не отразява по никакъв начин настроенията на българското общество. Ето защо още веднъж повтарям. Това некомпетентно, некадърно, идейно, импотентно правителство трябва да си подаде оставката незабавно, защото вече представлява заплаха за националната сигурност. Кирил Петков със своите действия представлява пряка заплаха за националната сигурност на републиката. А сега по отношение на това какви бяха данните, които ни изнесоха на нас в парламента преди няколко месеца и как ни успокояваха, че няма страшно и всичко е наред, ще дам думата на Цончо Ганев. Сега, важно е да кажем, че нещата, които в днешна дата се случват по отношение на нашата енергийна независимост, нещо, което ние като държава, едно от малкото неща, които имаме наистина като независимост, това е енергийната независимост по отношение на производството на ток, се сбъдват най-лошите ни прогнози въз основа на това, което казахме още преди няколко месеца, защото политиката, която води управляващата ни коалиция, е съвсем нормално и е следствие на всичко това нещо, което става в световен мащаб и тъй като те изпълняват изцяло всякакви други защита, всякакви други интереси, но не и националните, беше съвсем логично да им кажем от парламентарната трибуна какво ще се случи, ако така продължават и какви ще са последствията. Реално още преди няколко месеца, в навечерието на това да избухне военния конфликт в Украина,
ние казахме от трибуната, че не можем като държава да си позволим чисто икономически, чисто егоистично да вземем страна в този конфликт, тъй като това ще има пагубно влияние върху нас като икономика и в целия ни живот, тъй като икономиката дава данъците, дава и респективно хората да отидат и да работят. Какво се случва и какво казахме? При една евентуална и както беше заявено, че България ще е инициатор и ще подкрепи всякакви санкции, както виждате и в момента продължаваме да сме водещите, сред водещите държави, които налагат и инициират нови санкции. Тогава, още тогава им казахме, че не само спирането на газа, който виждате и в момента, какво ще бъде последствията за всяка вид производство, защото спирането на газа не влияе само на парното и на топлата вода по домовете. Това автоматично значи, че спираме да произвеждаме торовете, чрез които се подхранва земята за производство на както на жито, така и на зеленчуци. Защото малко хора знаят в България, че голямата част от газа, който влиза в България, отива именно за производство на тор. Когато руският пазар и няма право да изнася тор, когато украинският производител не може и не изнася тор, когато Беларус не изнася тор, ние сме пряко зависими от нашите заводи, които до този момент можеха да произвеждат тор. В момента производството на тор зависи изцяло от газ. Ако няма газ, респективно няма да имаме тор. Какво ще повлияе това на нашето зърно производство и на зеленчуко производство, доколкото го има, всеки един от нас може да си направи сметка. Но това, което тогава им казахме, което повтаряме през ден и казваме, България има атомна електроцентрала по руско производство, което всеки планов ремонт, както в момента един от блоковете в планов ремонт, зависи изцяло от това да доставиме нужните части за този планов ремонт. Ако утре руската държава в отговор на всички санкции, които България нанася, поддържа, инициира, спре да доставя части за нашата атомна електроцентрала, ние в момента този ремонт, който ще започне и най-вероятно започва, трябва да го спрем и респективно спираме атомния ни блок. На есен влиза в планов ремонт следващия ни блок. Какво правим, ако тогава отново руската държава като отговор на тези санкции, в които ние сме инициатори, спре доставката на резервни части? Ще ви кажа, спираме изцяло атомната ни електроцентрала и минаваме на режим на ток. Защото тецовете, които работят в момента и произвеждат огромната част от електроенергията, по същия начин пряко зависят от доставка на части. Това не са части, които може да си купите от всеки магазин. И ние сме изцяло зависими от тези части, защото технологиите са такива и са специфични. От тук нататък, когато това нещо бе казано от парламентарната трибуна, веднага беше последвано изявление от страна на управляващите, че е цинизъм от страна на Възраждане да говори за икономически интереси на българския бизнес при положение, че се водят военни действия. Извинявайте, в момента някой от тези така наречени управляващи, по-скоро изпълняващи заповеди, ще излезе ли да обясни на бизнеса какво ще се случи с газа, който трябва да влиза и да купуваме чрез посредници и да бъде американски? Конектор, който към днешна дата не е изграден. И надали ще бъде изграден, защото в българска страна може да го изградим до лятото, но другия въпрос е дали в гръцката част на този конектор ще бъде изграден. Защо? Защото в тази ситуация, в която се намира не само България, се намира и Гърция. Когато газа, който идва от Азербайджан, е в ограничени количества и тази част, която е за България, не може да достигне до нас, респективно гръцката държава го усвоява. Затова ние от Възраждане не смятаме, че реално трябва да разчитаме на този конектор, който ще доставя газ. Нещо повече, говори се, че ще почнем да втечения газ да доставим от американските ни приятели. Какво правим, когато тази газ дойде на 3-4 пъти по-висока цена? Бизнеса, който в момента плаща най-високия ток в цяла Европа вече повече от половин година, когато бъде накаран да купува и следващия си енергоисточник на 3 или 4 пъти по-висока цена, какво правим? Това бяха въпроси, които бяха поставени от нас преди няколко месеца. Бяхме обвинени, че говорим цинични неща, тъй като има военни действия и че не е важно това нещо. Но това беше преди няколко месеца. Преди 10 дни на парламентарен контрол нашия депутат Стоян Таслаков зададе въпрос на министъра на енергетиката. В края на въпроса беше следния.
В края на годината изтича договор с Газпром за доставки на газ. Работи ли българското правителство за неговото удължаване и подновяване? И какви са алтернативите? И на каква цена ще дойдат? Отговора от парламентарната трибуна преди 10 дни беше ясен и точен от министъра на енергетиката. България не води такива разговори и няма да води такива разговори, тъй като Русия води военни действия. Това е всичко друго, но не е и позиция достойна на български министър и на българско правителство, защото той не изразява личното си мнение. По отношение на цената на газа, както заяви министъра пак от парламентарната трибуна, ние ще купуваме от други партньори газ. Няма значение каква ще е цената, тъй като има по-важни неща от цената за бизнеса. Цитирам, може да проверите стенограмите от парламентарния контрол. Сега, някой от вас, ако има към днешна дата някакви илюзии, че това правителство защитава национални интереси, е време да престане да вярва в дядо Коледа, да престане да вярва в патологичния лъжец Кирил Петков и цялото това правителство, което седи зад него, защото Кирил Петков не е сам. Там е Демократична България, там е Има такъв народ, там е и БСП. Защото всички законопроекти, които сме внесли ние от Възраждане още преди месеци по отношение на икономическата ни състояние, икономически законопроекти, които би трябвало да бъдат въведени много отдавна, не са допускани до влизане в зала. Защото когато преди две седмици до зала достигна законопроекта ни за намаляване на ДДС за малката потребителска кошница, лекарствата, тока за битови потребители и за газ за битови потребители, същия този ден излезна решение на Европейската комисия, в която се казва, че всяка една членка има право и даже се препоръчва на всяка една държава да намали ДДС-то, защото инфлацията вече достига плашещи равнища. Това беше казано от парламентарната трибуна. Знаете ли какво стана по време на заседание? Нищо. Законопроектът не стигна до гласуване. Вече трета седмица не стигаме до гласуване. Просто седи в зала, имаше дискусия, в която дискусия БСП ясно и точно застана против този законопроект, който години наред вкарват, но в момента са против това, явно защото Възраждане го вкарва. Нямаме реално действащо правителство. Затова е важно да имаме избори, защото правителството в момента нито води независима национално отговорна външна политика, нито се справя с икономическата криза, нито се справя с здравната криза, нито се справя с демографската криза, да не говорим за това да защитава нас като българи, където и да се намираме. Сами чухте преди малко за какво става дума с посолството ни в Франция. Сами чухте от управляващите, че външният министър води една политика, министър-председателя води външна политика, коренно различна от това, което е имало като подписани документи в консултативния съвет към президента спрямо Македония. Това е пагубно за нас и ние като държава трябва най-после да вземем решение, че тези хора са национални предатели и трябва най-малкото, което следва да не управляват нашата държава. Това е просто началото. И на финал искам да кажа следното нещо, защото беше спомената Българската социалистическа партия. Многократно нейната председателка и заместник министър-председател на България Корнелия Нинова заявяваше, че ако се изнесе оръжие за Украина, тя ще напусне това правителство. Оръжие за Украина България изнася в огромни количества. Това едва ли в момента вече е тайна за когото и да било. Изнасяме, разбира се, през посредници. Преди броени часове българският президент и той откри топлата вода. И той каза също нещо, общо взето, отправяйки тежка критика към Корнелия Нинова. Корнелия Нинова на своя ред обаче отговори доста точно, като каза, че всъщност те продължават да изпълняват договори, които са подписани по време на служебното правителство. Иначе казано, в момента, днес, виждаме, освен тоталния разпад на българската държавност, виждаме и пълното демаскиране на псевдоелита в България, защото Румен Радев и Корнелия Нинова взаимно си свалиха маските на много загрижени, на големи хуманисти, човеколюбци, на много отдадени на българската национална кауза борци за просперитета на България.
Защото истината е, че служебното правителство на Румен Радев даде тези разрешения, защото истината е, че служебното правителство беше ръководено от един от най-големите натовци на държавата, Стефан Янев, който днес американците легендират като едва ли не най-голям антинатовец. Но чакайте малко, все пак ние българите не сме малумни, т.е. не сме средностатистически американци. И точно поради тази причина добре помним, пък и да не помним, има достатъчно много записи, където между другото, крилатата фраза на Кирил Петков България е НАТО и НАТО е България не е негова. Кирил Петков обикновено цитира, този път правилно, той понякога и греши като цитира, този път правилно цитира, цитира Янев. Янев в негово изказване, а да не забравяме също така кой беше и човек, който се снимаше усмихнат и щастлив до уши от факта, че е близост до Байден, сниман заедно с него и така нататък и така нататък. Реално погледнато в момента, ако Българската социалистическа партия действително има желание да удовлетвори намеренията, по-скоро желанията на своите избиратели, тя би трябвало да напусне правителство още днес. Защото в момента България изнася най-голямо количество за Украина, през посредници, пак подчертавам, от всички останали бивши източноевропейски държави. Може би само американци си ни бият. Бивши източноевропейски държави са сателити на Съветския съюз. Може би само американците ни бият в тези оръжейни доставки. Достатъчно е да отидете пред който и да е било оръжен завод. На мене редовно ми изпращат товарителници, снимани самолети, изпращат ми клипове с наредени колони от украински тирове. Те даже вече не се и крият. В началото го правеха през нощта товаренето, сега вече го правят през деня, няма никакъв проблем. Минават си, вижда се, от летище Варна редовно излитат поне веднъж седмично. Украински самолети при това, летят и от летище София, от всякъде. С нощи от летище София. Това са неща, които вече всеки един от нас ги знае. Но е факт, че това правителство, наредено в кабинета на Херо Мустафа, ще стои на власт, докато постигне окончателно своята цел. А неговата цел е първо да разруши всички видове отношения между България и Русия, второ да направи невъзможно каквото и да било бързо икономическо възстановяване на България, защото откакто тези хора са на власт, инфлацията вече отива над 30%, а те твърдят, че по данни на Статистическия институт била 12%, още в момента, в който приеха бюджета на държавата, този бюджет вече беше неактуален. И това, което в момента ги крепи, е единствено и само желанието им да добутат все пак до актуализацията, края на май, началото на юни, за да могат да разпределят още едни средства, да хвърлят на свои фирми. И след това вече може би да разбутат седянката поради проста причина, че все пак БСП има някакъв остатъчен инстинкт за самосъхранение, който им нашепва, че на следващите избори може и да не влязат в парламент. Нашият интерес е БСП да стои във властта колкото се може по-късно. На следващите избори те ще имат 0,5%, а техните избиратели ще дойдат във Възраждане. Само че интересът на държавата е колко се може по-бързо това некадърно, импотентно и некомпетентно правителство да се махне, да отиде в историята, да се отърве от мъките си и нас да отърве. По същия начин, поради простата причина, че възстановяването на държавата от техните некадърни и некомпетентни действия ще бъде още по-силно, още по-тежко. Колкото по-бързо се премахне от властта, толкова по-добре. Мисля, че бяхме достатъчно изчерпателни по темите, които засегнахме, но все пак да ви дам думата и на вас за въпроси. Кои проучвания? Ами, искате ли да ви кажа реално социологическо проучване, което казва следните числа. ГЕРБ 17,3%, Възраждане 13,7%, БСП 11,2%, ДПС 8,3%, Продължаваме промяната 7,9%, Има такъв народ 3,8% и Демократична България 2,9%. Това е на отворения въпрос, за кого бихте гласували. Има 36%, които са казали, че няма да гласуват категорично. Тоест, тук има и около 20% над реалната избирателна активност, защото никой не очаква да отида да гласуват 65% от българите. Но това е на отворения въпрос. На затворения въпрос Възраждане е първа политическа сила, защото избирателите на Възраждане са силно мотивирани. При нас няма един човек, който да е получил пари за да гласува. При нас хората гласуват заради желанието да видят България отново свободна и независима. Зад нас има кауза. От другата страна има единствено и само схеми, грантове, пари и дотации от чужди посолства, най-вече американското. България се управлява от американска пета колона. Тези социологически проучвания, които вие цитирате, са социологически. Вижте, винаги до сега, без изключение, резултата на Възраждане е бил два пъти по-висок на изборите, отколкото са ни го дали социолози. И това е ноторно известен факт. Той не подлежи на доказване. Това е аксиома.
Дават ни два, ние вземе 4, дават ни един, ние вземе 2, дават ни два, ние, дават ни, примерно да кажем, 3, ние вземе 6. Не, не, няма скрит вод. Не си мислете, че има скрит вод. Ако някой крие вода, това са социолозите, защото те знаят много добре какви са реалните стойности. Да ви кажа кой е правил това? Една от социологическите фирми. Извинявайте, агенции. Една от социологическите агенции. Която обаче пуска други числа. Единственото, което там е реално, е числото на ДПС. Защото то си е наистина не може да излъжеш, примерно да кажем, относно ДПС, защото ние знаем реално какъв е техния електорат. А защо не ги оповести официално какъв е проблем? Проблемът е, че това означава революция. Това означава, в момента, в който българите видят, че Възраждане е първа политическа сила, на следващите избори ние ще имаме 55%. Разбирате ли? За това говорим. И сега има доста хора, които, разбира се, в този момент биха си казали, ма да, това е невъзможно, то няма как да стане. Историята се случва тогава, когато някой си каже, че няма как да стане. Включително и преди два месеца никой от нас не вярваше, че Русия ще нападне Украйна. Аз също и едва ли имал някой тук в залата, който да го е вярвал. Никой не го вярваше. Категорично. Аз съм се присмил на хората, които го казват. А помним ли за други неща, които смятахме, че нямаше да станат? Аз станах. Така че повярвайте ми, и това ще стане. Нас не могат да ни спрат, могат само единствено да ни забавят. Опитват се по някакъв начин, използвайки най-различни похвати, те са стари като света, няма да ни спрат. И всичко това, което правят в момента, са просто отчаяни ариегардни битки, в които се опитват по някакъв начин да запазят позиции. Колкото по-бързо подадат оставка, толкова по-малки ще им бъдат присъдите после. И не говоря само за тези, които в момента управляват. Говоря за тези, които управляваха и преди, защото думите за цинизма бяха на бившия външен министър Даниел Митов. Той обясняваше колко е цинично да говорим ние тук за пари и за загуби, при условие, че видите ли става въпрос за война. А разлика между тези сегашните управляващи и бившите няма. Има нов ГЕРБ, стар ГЕРБ. Няма разлика. Политиката им е една и съща. Те, ако има нещо, за което се карат, са единствено и само лични спорове. Както в момента Корнелия Нинова води някакъв личен спор с Радев, примерно да кажем, а пък хората от Демократична България си имат някаква тяхна лична битка с главния прокурор. Отварям съвсем малка скобичка. Ние предложихме законопроект, с който имаме лесен и бърз начин да се освободи главния прокурор. Не се приема. Поради една много проста причина. Хората, които в момента управляват държавата, защото ние там предвиждаме въобще премахване на институцията главен прокурор. Хората обаче, които в момента управляват, те не искат да премахнат институцията главен прокурор. Те просто искат да махнат този Радев, за да сложат Гешев, този Гешев, за да сложат техен Гешев. Разбирате ли за какво говорим? В българската политика е крайно време личното да отстъпи на заден план. Ние винаги, между другото, Възраждане единствената партия в парламента, която води политика. Всички останали водят далавери, там е търговия, това е като в бакалият. И ги виждаш как се разпределят постове, как си говорят, кого ще назначат. Когато стана въпроса за избора на управител на БНБ, помните ли какви бяха споровете? Кой от двамата да бъде? Ма те са еднакви, то няма разлика. Ние бяхме тези, които ги питахме за еврозоната и за златния резерв. Отговорите им бяха едни и същи. Ние говорим за политиката и ми говорят за личности. Ние никога не сме си позволили да нападнем никого персонално, между другото. Никога не сме казали нито думица за някои от хората, които са ни опоненти в парламента или в правителство. Защото нас личността не ни вълнува. Нас ни интересува политиката, която тая личност води и дали има съответните качества за нея. Очевидно е, че българското правителство няма качества за това. Очевидно е, че личностите са безличности. И е очевидно, че търговците трябва да бъдат изгонени от храма на парламентаризма. Единствената българска организация в момента, политическа и национална в парламента, е Възраждане. Все повече и повече хора го виждат и въпреки, че има медийно ембарго над нас, и то е от ясно по-ясно и всички вие го знаете и го виждате, това няма по никакъв начин да ни спре.